Днес ще поговорим относно развода по взаимно съгласие. Защо повечето хора предпочитат да се разведат по взаимно съгласие? Отговорът на тези въпроси е следният. На първо място, разводът по взаимно съгласие би ви струвал значително по-малко в сравнение с този, който е по исков ред. На следващо място би ви спестило много повече време. Какво е необходимо, за да се пристъпи към процедура по развод по взаимно съгласие? На първо място, вие с партньора ви трябва да сте се разбрали категорично, че желаете да се разведете по взаимно съгласие. На следващо място, ако имате непълнолетни родени деца от брака, трябва да сте постигнали споразумение относно това, кой ще упражнява родителските права спрямо децата, къде ще е тяхното местоживеене, какъв ще е режимът на лични контакти на детето с другият родител и каква издръжка ще се дължи от родителите.